Скъпи братя и сестри, разбира се, нашата конференция ще продължи с темата любов. Но преди всичко, вие, които ни слушате, може би се питате, какво всъщност е любовта? Какво е това чувство? Къде се намира в нас? Може ли да я докоснем с ръка? Може би много такива въпроси минават през ума ви. Тогава, за да разберем отговорите на тези въпроси по най-добрия възможен начин, трябва да разгледаме как Аллах ви е създал. Всемогъщият Аллах, Сура Хиджр 26 аят. В стиха ние сътворихме човека с физическо тяло, изградено от пръст и кал. Формата, която Аллах ни е дал, е всъщност това физическо тяло, за да можем да живеем този светски живот. Областта на експертиза на лекарите е човекът, изграден от плът и кости, снабдено с вътрешни органи, които работят под контрола на мозъка. Но, скъпи братя и сестри, човешките същества не са просто същества, състоящи се от физическите си тела. Имаме душа в физическото тяло, тази душа принадлежи на света Берзах. В 7 стих от Сура Шемс в Корана, Всемогъщият Аллах казва: ние проектирахме човека с една душа, в сърцето на нашата душа има 19 болести, злоба и омраза, неверие, лъжи, несправедливост и потисничество. Завист и враждебност, невежество, стиснатост, гняв и ярост, бунт, нетърпеливост, гордост и високомерие, алчност и похот, неблагодарност, клюкарство, подозрение, лоши навици, нелоялност, лицемерие, смут и развала. Скъпи братя и сестри, всички проблеми, които може да изпитвате в този светски живот, са поради пороците на вашата душа. Това, което прави живота ни в този свят отровен за нас, са тези пороци на сърцето на душевното ни тяло. И именно тези пороци заедно с сатаната ни водят към ада. Накратко, не търсете вината отвън. Винаги търсете вината в себе си. Имаме двама врагове. Единият от тях е нашата душа, пороците на нашата душа. Другият наш враг е дяволът, който на 100% влияе и използва тези пороци. Да, как? Това същество, наречено Иблис, може да ни контролира. Ще ви го обясним, ако Аллах е пожелал, в рамките на стиховете. Каква е целта? Целта е първо да премахнем дявола от живота си. Как е възможно това? С постоянно споменаване името на Аллах. След това да бъдем слуга, раб, достоен за нашия Господ. На най-високо ниво. Като пречистваме душата си, ние елиминираме дявола от живота си. Защото дяволът влияе само на душата. Сега искам да ви кажа стиха. Ибрахим 22 стих. След като свърши всичко, сатаната казва: обещанието на Аллах е истина. Хей, хора! Каквото и да ви е казал Аллах, той ви е казал истината. Но и аз ви казах някои неща. Винаги съм ви лъгал. Но аз нямам никаква власт, нито суверенитет над вас. Нямам власт. Аз само ви поканих. Поканих ви през пороците на вашата душа. И вие приехте поканата ми. Тогава не обвинявайте мен, обвинявайте себе си. Както виждате, скъпи братя и сестри, дяволът, който е врагът ни, няма никаква власт над нас. След това всички светски проблеми, които изпитваме в този свят, след смъртта, ада и така нататък. Тоест, безпокойството и нещастието в света. Отиване в ада и мъчение в отвъдния живот, единствената причина за това сме ние, хората. Това е така, защото не изучаваме ученията на Аллах и след като ги научим, не ги живеем и не ги прилагаме в живота си. Тогава вие, уважаеми, които ни слушате, уважаеми гости, скъпи братя и сестри, днес е вашия ден. Кой ден е? Денят да бъдете с Аллах. Кой ден? Попита ли един приятел на Аллах: с какво се занимаваш? Казал: ние развързваме, ние връзваме. Ето днес за вас също е денят на развързване и на свързване. Как ще стане това? Веднага ви давам ключа. Пожелайте от сърце за среща с Аллах. В този момент всички братя и сестри, които ме слушат, когато пожелаете от сърце да достигнете, връзката ви с дявола се развързва. В момента, в който пожелаете от сърце за среща с Аллах, се свързвате директно с Аллах. Влизате в интернета на Аллах. Тогава какво бихте загубили? Скъпи братя и сестри, Аллах е вашият приятел. Дяволът е вашият враг. Да се отървете от врага и да се свържете с приятеля е само едно желание. Пожелайте да достигнете Аллах от сърце. Имаме трето тяло, духът, който е вдъхнат в нас от неговата същност. Аллах Всевишни в Сежде 9 стих: вдъхнахме в човека от нашия дух. Духът ни е поверен от Аллах. В духа има 19 добродетели има. Така че, когато хората започнат да живеят живота си, те са в състояние на баланс, 19 добродетели, има ги в духа, в сърцето на духа.
а в сърцето на душата има 19 пороци. Но, скъпи братя, ако прочетете Корана, ще видите, че след като дявола се противопоставя на заповедта за поклон, Аллах го прогонва от присъствието си и го изпраща на земята. Дяволът, който е прокълнат, изпратен, изгонен и заточен на земята от Аллах, Адам, най-обичаното създание на Аллах, получава добрата вест за рая от Аллах и бе поставен в рая. Бакара 35 аят: О, Адам, ти и твоята съпруга влезте заедно в рая, яжте и пийте откъдето пожелаете, но не се приближавайте до това дърво. В противен случай ще бъдете от огнетителите. Но след известно време с дявола и неговите шепоти Адам, алейхиселям, и жена му ядат от онова дърво в рая и Аллах Всемогъщият казва: О, Адам, не ти ли казах, че сатаната ти е враг? Ти го каза, Господи. Не казах ли да не ядете от това дърво? Ти го каза, Господи. Тогава защо го направи? Хвалим и благодарим на Господ. Отговорът, даден от нашия пророк Адам, е следният: аз огнетих на собствената си душа. Ако не ми простиш, не ми окажеш милост и не ме опростиш, ще бъда от губещите. Ето, скъпи братя и сестри, в този светски живот има възможност да проявим поведението на Адам. Във всяка ситуация винаги да търсим вината в себе си и да потърсим убежище в нашия Господ. И по този начин да живеем щастливо в този свят. Или пък с дяволско поведение да обвиняваме хората около нас, да прехвърляме вината върху тях, да им стоварваме отговорността и с това сатанинско отношение да отидем в ада заедно с него. Вярвам, че днес е повратна точка за вас. Всички си казвате: какво ще загубя, ако поискам да достигна от сърце? Да пожелаеш да достигнеш от сърце. Щом това е една от тайните на свещения Коран, тайната на Вселената. Това ме свързва с Аллах. И аз искам да бъда заедно с моя Господ. Тогава Аллах Всевишния ще ви отвори всички врати една по една. С какво ще ги отвори? С името си Рахим, милостивият. Ще ви отвори всички врати в света Захир. С какво ще ги отвори? С името си Рахман, милосърдният. Тогава с името си Рахим и с името си Рахман. Нашият Господ, който ви отваря вратите на Вселената, един ден, след като отдадете волята си, ще ви покаже и себе си, като ви направи притежатели на последния въпрос.